Здравейте, приятели, с вас съм аз, Веселинчо Пинчо. Днес ще играем една игра Start Survey. Започни въпрос. В тази игра ти трябва, то на един компютър ти показва всеки въпроси. И на тях ти трябва да казваш или да, или не. Нека започнем. Преди да започнем, само ще ви кажа, че всичко ще ви е на руски, защото аз го разбирам. И аз ще ви превеждам, ако има нещо. Добре. Началото про, започни въпрос да. Имаш ли хубав ден? Да, има доста даже готин. Вие имате ли много задължения? Не, що? Не. Огледайте се. Ден. Дали сте запознати с стаята? Няколко пъти съм играл, затова бия. Ухма. Вие някога имахте ли паническа атака? Нещо да има. Лата. Вие някога чувствахте ли, че във вашата стая имаше още някой? Ако говорим за през нощта, да, имаше няколко пъти. То на кой не му се случвало. Дали се съмняваш в съществуването си? Не, аз съм жив човек, не съм бобот. Ти вярваш ли, че Бог съществува? Разбира се, да. Той кой ни прави греховете, всичко такова. Страх ли ви е от тъмното? Да. Вие отговаряте на тия въпроси по своя воля? Да. Ти сигурен ли си? Да. Сам съм. Имахте ли някога сън, който е бил толкова реален, че беше трудно да се отличи от реалното? Имаше няколко пъти, така че сънувах един път как ми донесоха някаква кола, писах си, че ще е моя, а после я дадох на съвсем друг човек и тогава се събудих и си мисля къде е тази кола. Добре, чу. Да. Имаше такова. Имате ли някакви фобии? Често рисувам у дома, да. Дали се чувстваш комфортно в стаята си? Да, имам двойно легло, да, всичко. Ако светлините погаснат, ти ще се изплашиш ли? Да. Не отворите вратата, скърца. Някога да задавахте ли си въпрос кога ще умрете? Не, защо ми е. Мама мия, дам каквото. Вие някога махате ли своя стол в последното време? Не знам какъв е този въпрос, не знам какво означава. Вие махате ли си своя стол? Не знам. Отвори папката на вашия стол. Тази ли? Не знам. Няма друга папка. Ето мен. Ти си от България? Войт България. Ти си от България? Ти подкъде знаеш? Игро. Нямам камери тук. Изобщо. Това истина ли е? Трябва да кажа да. Бате, откъде играта знае, че съм в България? Откъде? Имате ли достъп до интернет? Да, имам достъп до интернет, да. Имаш ли врагове? Имам само един враг, няма да го казвам, но имам. Не.
Вие играете ли на мобилния телефон? Утре на Коледа ще ми купат нов телефончи. Иначе не игра на него, защото той ми е на паяжи нащупен. Затова не. Сега игра през таблета си. Този въпрос пак ми го давате. Ти често ли мислиш за смъртта? Не! Аз не мисля пари често да мисля за нея. Ако ти изведнъж пропадне някой, щеш ли да те търси? Знам един, който... Двама. Мои родителите май да ме търсят, или приятелите... Май да, не знам. Ти един ли си? Да. Сам съм. Ти не си сам. Ти видя ли такова в стаята? Да. Ти вярваш ли, че живееш в симулация? Не разбира. Вие съгласни ли сте с това да ви гледаме, когато вие казвате, отговаряте на въпросите? Не искам да ме гледате. Кой знае какви 18 плюска има? И някога чувствахте ли, че искате да направите нещо лошо, но вие знаете, че това е неправилно? От магазин един път откраднах дъвчица, затова да. Ако ти си крещял, някой щеш ли да те чуе? Родителите, съседите, града. Да, типа. Игро. Много правиш. Страх ли те от изстрели? От пушка, примерно. Ако знам, че то ще стане, не ме е страх, но ако стане изведнъж без аз да зная, се насра, затова да. Така. Знаете ли човека, който стои зад вас? Да, това съм аз. Маля. Ужас. Изкарах си акъл, мали. Леко. Не. Релаксирай. Намери време, за да се релаксираш. Мале, това чудовище ми изкара акъла. Ти разслабен ли си? Не. Вашите чувства реални ли са, не просто... Мама! Леко. Каква е тази грешка? We have detected an device in your house. In case you are alone, seek for help as soon as possible. Това означава, че ние видяхме, че някакъв друг телефон или таблет е в твоята къща. Моля, ако сте сами, пуснете за такова. Нещо в 9-112. По-бързо, ако можете. Изкарах си акъл от тази тъпотия, начин. Как ми изкочи сам, как крещя. Мали, гаси. Но тази грешка само малко ме... Аз искам се скриншотна. Къде е скриншота? Така ще се скриншотна. Keep playing. Вашите чувства реални са, не просто разпрограмирани както машина. Да, реални са.
Типа, Вие днеска скучахте ли? Не, що не? Ходихме до магазини. Вие виждахте ли човек стоящ за вашия прозорец? Не. Малко ще намаля звука, че кой знае какво ще напа. Има ли смисъл в живота? Да. Живеем. И някога чувствахте ли, че някой наблюдава за вас в вашия собствена къща? Имаше 2-3 случая, затова да. Ти вече знаеш ли кой си ти? Аз съм вид маймуна. Вид маймуна. Абе чакай, то часовник рано ли времето показва? Сега е 3:59. 59. Браво бе, часовник. Аз съм човекоподобна маймуна. Затова да, знам кой съм. Ти знаеш ли какво става? Да, отговарям ти на тъпите въпроси. Да, знам какво става. И някога слушахте ли странни или необясними звуци във вашата къща през нощта? Чак необясними звуци, то май са отвън, където мотори се бръмчат, нали, ходят там по София, по Пазарджик или къде. Ако говорим за вънка, да, ако заговорим в дома, не, затова не. Така, вие някога изпитвахте ли сънен паралич? Аз дори не знам какво е това, затова не. Стихте какво е. If you were... Чакай. Ако на вас ви казах истината за вашето съществуване, вие щяхте ли да отрицавате в това надежда за по-хубав отговор? Да, що? Хънвеско 1235. Да, това ми е името. Ако искате, напишете ми го, аз ви приема в приятели. Затова да, съм това. Какво хората мислят, като мислят за вас? Ако аз ти кажа някаква задача, вие наистина ли отговаряте? Да. Ние внимателно виждаме вашите отговори. Те винаги имат смисъл. Но може би вие сте такова друг. Системата продължава да решава. Ако аз мога да ти докажа, че ти не чувстваш, ти беше шокиран. Чекайте, извинете, просто след... грешка и след това чудовище как ми скара къл, не мога да говоря. Ако аз ти казах, че ти нищо не чувстваш, ти щеше ли да си шокиран? Малко да, затова да. Вие искате ли да знаете истината? Да. Искам да видя. Виж в прозореца. Моля, не ме скримвай. Не искам скрима. Виж около теб. Тази къща, този компютър, до съседа. Нищо от това не е реално.
Аз те създадох. Аз ще искам да ти помогна и за това. Аз най-накрая мога да ти пожелая късмет. Приятели, но това беше в старата Сърбия, но ако искате мога да запиша и за старата Сърбия 2. С вас съм аз бил Веселин Чупинчо. Чао!